ще връчи европейския шампион по бокс на България и най-голямата ни надежда в професионалния бокс. Видно, че човека, който... Аплодисменти за Комрад Пулев! Какво имаш да кажеш? Наистина, по телефон си беше покупна много време за цяло за мен. И така, изключително спорна битка с победител Николай Атанасов, клуб Самурай Бургас.